Здравейте, предполагам, вие сте госпожа Ангелова. Да. Жоро Игнатов се казвам от съдебен спор на Нова телевизия. С нас се свърза Димитър Барбов, който е сключил договор с фирма, отпускаща бързи кредити. Това се е случило през лятото на миналата година и договорът е сключен с вашето посредничество. Спомняте ли си? Разбира се, че си спомням. Значи, ние този месец го прехвърляхме в съдебен. Ще мина от другата ви страна да говорим по-добре. Не, той е дядо на брошени. Той казал по телефона на инкасаторите, които са го посетили, че щял да извика съдебен спор, явно наистина си е... Удържал си на думата. Ще ги разсмея малко колегите, да. Значи, този дядо... Този дядо се намира до мен. Този дядо, да, въпросен, е платил една единствена вноска и другата вноска, която трябваше да плати, се проточи 3 месеца и след третия месец го прехвърлиха в съдебен отдел. Това е. Госпожо Ангелова, по силата на сключения помежду ви договор, трябвало да се издължи на 6 месечни равни вноски. Изтеглил е сумата от 200 лева, с оскъпяването е трябвало да върне 322 лева, по мои сметки. Колко пари реално получихте? С нейната кола, като ме спря, тя вътре в офиса ни влиза. Попитах ви колко пари реално получихте и ви моля да ми отговорите без излишни подробности. 150 лева. Така. От нейна колежка, тя се обади по телефона вътре. Сключвате договор за 200 лева, получавате 150. Задържали ли сте 50 лева при получаването на парите? Значи удържана му една вноска за следващия месец. Защото той искаше да си я предплати. Реално е получил 150 лева. Да плаща, разбирате ли? И след това вече... Знаете ли, госпожо Ангелова, казва, че в последствие ви е платил още два пъти по 50 лева. При мен на млекото. Той в една прякато количка да. Продава мляко. Да. Вие сте взели пари два пъти по 50 лева и не сте се подписали. Да. Това са абсолютни глупости. Плащахте ли на ръка на госпожа Ангелова? На нея дадах парите на ръка. Аз седех, изкарах. Не чувате какво казва? Да, че ви е плащал на вас на ръка? На ръка. Как на пейката? Значи на пейката ми дадахте 42 лева. На коя дата? На кото няма такава дата? Няма такава дата. Как? Не ли това възможно? 7 лева от мен имаше една остатъчна вноска, която той ми каза, че ще ми ги даде тия 7 лева и изобщо не ми ги даде даже. Дори по неговите думи сте искали да заребява и други хора, като сте му казвали, точно, че ако намери друг клиент, който да се възползва от услугите на въпросната фирма, обслужваща бързи кредити, ще му давате по 20 лева на ръка. Да. Моля, да. Няма такова. Значи аз не взимам по 20 лева на договор, а на него да му дам някакси... Аз се излагах. Моите хора са на море. На море и не мога клиенти. Моята директорка вика, никога такави глупости няма правиш. Човекът е в старчески дом. Знаете ли защо са му трябвали тези пари? Да направи панихида на съпругата си, която е починала преди колко години? 40 години. Сега. Значи аз разговарях и с негови приятели. Те казаха, че той пие всеки ден. 3 месеца е бил в болница. Последно, даже когато него го търсих, той ми каза, че е в болница. Поне 2 месеца беше в болница и казаха, че злоупотребява с алкохол. Разбирате ли? Възможно ли е да имате проблем с алкохол и да не знаете какво говорите? Абсолютно алкохол немам. Аз краката ликувам парафирани на грявки. Аз имам 500 клиента. До сега такова нещо не ми се е случило. Разбираме, че нямате други оплаквания. Разбира се, какви... Той може да има оплаквания от самия себе си, защото за тая малка сума сега ще му сложат неустойки, още ще му направят запор на пенсията. Парите по всякакъв начин, знаете много добре, че ще си ги търсят по всякакви начини. Госпожо Ангелова, тези уговорки не трябва ли да се случат в офис? А не някъде така на място, на коленце. Ето и сега казах, имам тук среща с клиентка, дай личната карта, снимаме, отпускаме едни пари. Нещо бързо криминално ми се струва. На мен ми каза, ще кажеш на моите шефови, че съм идвала във вас. Огледала съм всичко. Това трябва задължително да го кажеш. Той живее в старчески дом. Нашата информация... Вие бяхте ли в този старчески дом? Разбира се. Идвала ли в старчески дом? Абсолютно не е идвала. Лъжи. Няма как да му отпусна този кредит, тъй като при нас това е едно смисъл като гаранция, че аз съм сигурна, че той човек, ако не живее там, аз ще го потърся там, ако не ми отговаря на обажданията, за да мога да си потърся парите от него, разбирате ли? А като го знаете къде живее, случайно да сте изпращали хора, които да го заплашват, които да го притесняват, че трябва да се издължи? Какво нещо?
Няма такова. Вие лично или фирмата? Поне аз работя по този начин. Отивам, уведомлявам човека, има едни определени уведомления, които се лепат, свържете се с мен, еди кой си, разбирате ли? Това ми е... Но ако този човек не се е свързал с вас и вие гледате на него като на неизряден платец, като на длъжник, какви действия предприемате? Изпращате ли хора, които да си поговорят с него по-любезно? Един път един висок и след два деня три дойде още двама. Къде ви намериха? В старческия дом? Старческия дом. И какво ви казаха? А така, се справим с теб. Изпращате ли хора, които да притесняват хората? Това изобщо не е истина. Няма такова нещо. Искате ли да изключите колата, да излезнете, да се видите с вашия клиент? Така или иначе сте негов кредитен консултант? Защо? Защо не искате да го виждате? Тя ма караше да взема друг кредит. Гледайте мен тогава, още ви е по-приятно. Ако искате да отидем до офиса, за да може точно ясна информация да се даде, няма смисъл тук да си говорим празни приказки. Става ли така? Карайте по мен, чакам ви. Единствено и само съм ти благодарен, че доведе Жоро Игнатов при мен, за да мога да го видя наживо, честно. Голяма симпатяга, ще може ли да се снимаме после? Много ви харесвам, честно. Айде, колегите, сега. Направо се всичките вътре. За тази първа вноска някакъв документ платежен издаден ли му е? Ами разбира се, че му е издаден. Няма как да не му е издаден. Смисъл, бележка... Вас имате ли копие? Имате ли тук копие от бележката, която сте му издали? Разбира се. Нека ви помолим само да си направите репортаж отвън, защото това е частна собственост. Частна собственост? Това не е ли офис на фирма, която отпуска бързи кредити? Какво означава частна собственост? Нали това е офис, в който има публичен достъп, има право на достъп на външни лица, вашите клиенти, къде ги консултирате, на улицата или тук? Ами, зависи. Зависи, може и на улицата. Направете си отвънка, моля ви. Тук ни покани служителка в тази фирма. Нека навънка да си направите репортаж. Нещо притеснява ли ви? Нищо не ме притеснява, смисъл имате го право. Нямате вид на човек, който е спокоен, напротив. Благодаря ви много. Направете си репортажа, няма никакъв проблем. Вас не ви ли касае какво се случва в тази фирма? Да, и ние ще си проверим нещата. Хайде сега го направете. Има управител, отговорник на офиса, питам който е... Питам ви, не съм за тази човек... сума, която е по договор, дали ли сте платежен документ? Има ли тук дубликат? Не се някой в тази фирма трябва да знае. Е, къде е управителен офиса? В тази фирма някой знае ли все пак какво се случва? В момента отсъства. Някой не го ли замества? В момента не. А вие в качеството си на какъв ме съветвате да правя репортажа на улицата? Не ви съветвам. Просто нека да има един отговорен човек, който наистина ще ви отговори на въпросите. А кой сте вие? Все пак да знам кой ме съветва. Не работим с колегата тук. Ма като че ли вие с госпожа Ангелова не си говорите помежду си? Тя ни казва, елате в офиса да стане ясно. Вие ми казвате, излезте от офиса. Заповядайте отново наистина, когато се управител. Кой сте вие? Бихте ли ми се представили? Аз съм обучител, който не съм от този офис. Кого обучавате? Как се казвате? Нов менеджер. Как се казват? Имате ли име? Заповядайте отново. Господин обучител, има, имате ли? Имам наистина. Ще разбере ли как се казвате? Заповядайте, когато наистина е по-отъл. Много ви благодаря. Аз откъде да знам в крайна сметка кой ми съветва да излезем отвън? Благодаря ви се. Няма защо да ми благодарите. Въобще не смятам да излизам, за да ми благодарите. Хората, за които твърдите, че са идвали в старческия дом и са ви заплашвали, тук разпознавате ли ги? Да, то в десната страна. Да помоля някой от управителя да дойде тогава да разговаря. Аз искам да попитам нещо вашия служител. Към вас, господин, има претенции, че сте притеснявали въпросния господин Барбов в старческия дом, в който той е настанен и сте го наричали помяр. Такова нещо няма. Искате ли да го кажете и на него? Такова нещо няма, какво да съм притеснял. Въпросния господин казва се Димитър Барбов. Не го познавам. Човека не го познавам. Ходили ли сте в старческия дом? Значи ходили сме с ръководител на офиса. Защо? Ръководител на офиса ме аз забрал да им заедно. Ходили сте заедно в старческия дом? Да. При него? Защо? Каква ви беше работата? Ръководител говори с него, аз нищо не съм говорил. Ръководител на офиса. Обърнете се към него. Нали заедно вие сте били? Не разбрахте ли каква е целта на посещението в старческия дом? Не знам, защото аз клиента не съм го познал. Значи... Там сте се видели, вече сте се запознали. Той твърди, че сте го нарекли помяр. Значи това може да се докаже, като питате ръководител на офиса. Вашата длъжност каква е? Менеджер. Работата на менеджера не е ли да си стои тук в хубавия луксозен офис? Значи, господине, казвам ви, ръководител на офиса... Извинявайте, вие не сте едно малко дете, едно бебе пеленаче, някой някъде го е помъкнал. Голям, сериозен, здрав мъж, юнак,
Защо не си стои в офиса, а тръгна при стария човек в старческия дом? Каква ви беше работата да ходите в старческия дом? Не, обърнете се към ръководство. Не към вас, се обръщам. Под пряко ръководство на да, но вашият ръководител не ви качи на конче, на раменете си. Не ви качи на конче. Защо отидохте? Каква беше целта на посещението в старческия дом? След вас с ръководител сме били по други места. Не знам, обърнете се към моя ръководител. Той до такава степен не ви ръководи, че вие дори не знаете какво вършите. Господине, аз съм от един месец работа тук. Аз съм под пряко подчинение на моя ръководител. Но нали имате глава на раменете? Да, разбира се. Така. И поне помните ли защо трябваше да бъдете в старческия дом? Моя ръководител имаше някакъв проблем, свързан с консултантката, с който моя ръководител разговаря с дадения човек. Как ги разрешавате проблемите? Моя ръководител каза на човека да дойде до офиса, да си покаже документите. Значи този човек, аз нито го познавам, нито съм разговарял с него, защото аз нямам причина да разговарям с него. Вие си имате ръководител, който ви третира като дипломатическо куфърче. Разхожда ви. Както искате, така го приемете. Аз този човек не го познавам. Единствено там съм го видял. Искате ли да се запознаете? В смисъл... Нали сте менеджер? Запознайте се, той ви е клиент. Елате, ще ви го представя. Да, аз тогава ви казах, че съм го видял. Сега в момента... Значи, вижте сега, не съм нито аз човек, аз с този човек не съм разговарял. Ако трябваше го... Ако ходите да притеснявате хората, това вече е сериозен проблем. Господине, аз съм менеджер, аз не притеснявам никой. Като сте менеджер, стойте си в офиса на бюрото. Защо им ходите по адресите? Добре, господине, аз с човека не съм говорил, камо ли да го обида. Обърнете се към моя ръководител, попитайте го него. Познавате го, господина, нали? Да, той ми каза, че съм бил помят. Какво искаше от вас? И някой точно си щал да вика, но обаче точно му отказа. Какво ви каза въпросният господин? Кога си обаче, даже аз му казах къде се намирам. Той на номер едно. Той какво ви каза конкретно? Какво искаше от вас? Ще сопра, пари, с теб ще те соправа, пари ти до ден и дадеш. Още 300 лева, никой пари не си давал. И този господин, сега е там къде разговаря, ми казва сега тук на този стол седна и ми каза така. Защо не дойде при нас? Ние шахме да ти флъним в положението. Нямаше смисъл да викаш тия съдебен спор.